Здравейте! Днешният видеоурок по човекът и природата е за измерване на обем. И тъй като той е по-скоро практически урок, аз само ще ви насоча в упражненията, които трябва да направите в клас или евентуално у дома. И така, в практиката често се налага да измерваме обема на течности и на твърди тела. За целта използваме различни мерителни съдове, например мензура. Мензурата е прозрачен съд с конусовидна или друга форма, върху който има вертикална скала. И така, цел на лабораторното упражнение е да се научите да измервате обем на течности и на твърди тела. Като задача 1 ще научите как се работи с мензура. Необходими материали и уреди – мензура. Ако не знаете какво представлява тя, ще я видим на фигура 1, само да видим още малко обяснение. Всяка мензура има определен обхват от течност на измерване. Обхватът на мензурата се определя от стойността на най-високото деление на скалата. Т.е. колко максимално можем да измерим с нея. Точността на измерване е равна на стойността на интервала между две съседни малки деления. И разглеждаме фигура 1. Ето я, мензурата. Сега, аз вкъщи нямам мензура, обаче намерих една спринцовка, която също има деления, като деленията са в милилитри. Мога примерно да си взема 4 мл от някаква течност. Така, мензура с обхват 50 мл и точност на измерване 1 мл. А спринцовката е с обхват 10 мл. Имаме само 10 деления. Така. Видяхме. Продължаваме нататък. Ето как се измерва. Правило за измерване на обем на течности с мензура. При измерването на обем с мензура очите трябва да са на една и съща височина с повърхността на течността. Затова, ако гледате по филмите разни биолози, те обикновено държат мензурата на нивото на очите си, за да могат да видят деленията. И докато съм си хванал чашката, интересно да знаете, че тези чашки са с 200 мл вместимост. Не го пише никъде, затова това ще е нашата тайна. Така, и фигура 2 всъщност е измерването на обем. Казахме, че трябва да е на нивото на очите. Задача 2. Измерете обема на течност. И това вече ще трябва да се направите в клас или вкъщи, като необходимите материали са мензура, пластмасова чаша, вода и пипета. И нека да преговорим само начинът на работа. Първо, напълнете догоре пластмасовата чаша с вода от чешмата. Така, отивайте до чешмата. Така. Или най-добре спрете на пауза. 2. Прелейте водата в мензура. Спрете на пауза и го направете. Определете делението, до което водата е запълнила мензурата. Това е обемът на течността. Пауза. Направихте ли го? Unpause. 4. Запишете резултата в тетрадката си. 5. Прелейте водата в друга мензура с различен диаметър или форма. 6. Измерете отново обема и проверете дали резултатът от измерването е същият. Би трябвало да е същият. И 7. Запишете в тетрадката си извод за обема и формата на водата, измерена в двете мензури. Така, т.е. какво можем да запишем? Че обемът е същия, но формата е различна, тъй като втория съд е по-широк. Нали така пишеш? Така, на фигура 3 ще видим пипета. Малки обеми течност се
отмерват с пипети или къпкомери. Пипетите се използват често за отмерване на малки количества лекарства, като капки за очи. Въпреки че в днешни времена капките за очи се правят директно в едни тубички, като пипетки. Също така тези тубички са полезни после за използване за други неща. Така, гледаме фигура 4, за която ще обясним на следващата страница. Мисля, както и за фигура 3. Нека да отидем на следващата страница. При задача 3. Намерете обема на твърдо тяло с помощта на мензура. Така, да видим сега как ще намерим твърдото тяло, след като то не е течност. Необходими материали и уреди, мензура, вода, различни по форма малки тела, топчета, купчета и други. Така, снабдите си ги от някой конструктор или други канцеларски материали. Кламерчета, моливчета, гумички. Да. Така, начин на работа. Налейте вода в мензура. Измерете обема и го запишете в таблицата. Виж по-долу, която предварително сте начертали в тетрадката си. Така, трябва да начертаете тази табличка. Спрете на пауза и се начертайте. Така. 2. Внимателно пуснете тялото във водата. Ако е необходимо, го завържете с конец. То трябва да потъне изцяло. Фигура 4. И отчетете обема на водата с тялото и запишете стойностите в таблицата. Това го правим с цел после да извадим обемите и да получим обема на тялото. Но нека да видим фигура 4, която щяхме да гледаме. Ето я тук. В средата някъде ще я сложа. Така. Фигура 4. Обем на тяло можем да измерим, като го потопим в течност. Тялото измества такъв обем от течността, какъвто е равен на собственият му обем. Като фигура 4 е измерване на обем на твърдо тяло. Така, както виждаме в мензурката, първо самата вода е някъде до тук. 30. Като потопим тялото, тя се качва на 40. Тоест, обема на тялото е 40 минус 30, който може да смята, си го може. Така. Само да довършим трета стъпка. Изчислете обема на тялото, като извадите от този обем началния обем на водата, което направихме. Запишете обема на тялото в таблицата в кубически сантиметри. По този начин. И 4. Измерете обема и на други малки тела и ги запишете в предварително начертаната в тетрадката таблица. Тоест, тук можем да се запишем какво измерихме. Първо гумичката. Не фломастер. Искам моливче. Гума. Така, колко беше? Първо беше 30. 40. И 10. Да кажем, тук ще измерим молива. Или нещо такова. Сега, отиваме на задача 4. Определете обема на твърдо тяло чрез преливен съд. Да видим необходими материали и уреди. Мензури, вода, различни по форма тела, по-големи от използваните в задача 3. Преливен съд и чучур. Преливен съд с чучур, т.е. за да не разливаме. И отиваме да видим как става цялата работа на фигура 5. Фигура 5. Гледаме тук. Така, преливен съд с чучур. Тоест, ако сме напълнили водата до чучура, а този съд е празен,
Или всъщност, не, няма нужда да е празен. Всъщност запълваме с вода, докато прелее. Записваме стойността, слагаме новия предмета, на който ще измерваме обема и отново изваждаме двете стойности, тъй като ще са по-големи. И всъщност това трябва да пише тук. 1. Налейте вода в преливния съд до чучура. Добре. Потопете цялото тяло. 2. Измерете обема на изтеклата вода в мензурата. 4. Обемът на тази вода е равен на обема на тялото. Така. И запишете резултата в тетрадките си. Евентуално. И разглеждаме фигура 6. След като видим задачите, които трябва да опитаме вкъщи. Станаха много задачки май за днес. Кога ще остане време за игра? Няма да остане време за игра, така че ще прескочим повечето неща. И да видим 5. Разделите интервал между двата означения от вас белега. То за 5 трябва да четем всичко. Я да видим. Колко е стойността на най-малкото деление на вашия цилиндър? Това е просто как да си направим мензура. Добре. Значи правенето на мензура остава за домашно и допълнителната задача. Това е от мен за днес. Толкова мога да помогна в изучаването на основните физични явления по човекът и природата.